Продаваш ли в Etsy, Vinted, eBay или други онлайн платформи? Ето няколко важни неща, които трябва да знаеш. Ако просто продаваш свои лични употребявани вещи, като обувки, дрехи, лични вещи от дома, това не се счита за доход и не подлежи на деклариране. Но, ако купуваш неща с цел препродажба и печалба, това вече се счита за търговска дейност. Евентуално трябва да се регистрираш като self-employed и да отчиташ всичко към HMRC. Много е важно да пазиш всички фактури и разписки по покупката на стоката. Те са доказателство за разходите и ще са нужни за изготвяне на данъчната декларация в края на финансовата година. Ако нямаш фактури и разписки по разходите, това е голям проблем. HMRC очаква да докажеш какви разходи си имал, ако претендираш за тях. Ако липсват фактури, е много вероятно тези разходи да не бъдат приети, ако има проверка. Но най-добре е документите да се пазят винаги 6 години назад, както изисква HMRC. Аз съм Кристина Золева от KZ Accurate Accountants. Последвай ме за повече полезни съвети.